Здравейте хора, аз съм Раш Бойцеза и тук до мен е така. Ще сложа линк за профила му в описанието. Дени, ще ли да влезеш в Пипи България? Раде, поне да снимем едно клипче тук. Чакай. Кажете хи YouTube. Опа. YouTube. Добре. И така. Ще продължим да снимаме. Ще продължа да снимам. Това е едно клипче, което ще го кача. 100% ще го качвам. Може да съм качвал от 1, 2, 3, 4, 5, 6 месеца. Какво се прави? Така става понякога. И да, карам с 30 FPS или 40 някъде там. Да, то ми седи на 38, 39, затова не е много лагищо. Така, и също време, какво да направя? Също време, няма какво да играе, има PvP тука, ама тука са диамантени повечето, ето един, който не е. Аз съм, поне че съм с кит старт, поне тия кожени и железния меч. То кит старт вече знаеш колко е тъп. Да, ти само кожени брони и айрон меч. Да, но то по-готино щеше да бъде с тия айрон броните. Ма те бяха и про 2 и повече друго. Ама щеше да става по-голяма меле. Да. Оу, удариха ме. Да, виждате, това е с миналия кит старт, какво да се прави. И отиваме на Warp. Опа, не трябва да се мърдам. И така, отиваме да се подпукваме. Да, диаманти не, разбира се, някакво друго. Нямам коментари, да. Без коментар. Чакай вие дали, ако паднеш в Warpent, можеш ли да си измъкнеш? Не. Едва ли. Емето, затова ще сложа едната пържола в честа. Може да е една, но пак е пържола. Опа, ще да падна. Искам пържолите, искам ги, бе. Така. Какво е това? Сега ще видим какво има там горе. Може да се скачаме доста. Що не ще да влезеш в Warpent? Това в PvP България. Много пък сервер, само са цигани танове. Аз също не виждам. Затова скачам! Могло е да се измъкнеш. Има едно джъмпче, което е много готино. Брони и меч. И брадва. И кирка. И нещо там. Така. Аз подскачам тук отвънка, фърлят ми брони и такива неща. Това е сти в глава. Сега 3 бутилки. Едната, втората. Не, меча ми. Поне не го взех. Така. Снимам се да едно мече. Така. Пред това, бе. Искаш да ти порежи главата ли? Махна се. Само аз съм тук. Само аз съм.
Добре, това е малко тъпо клипче. Аз бих казал доста. О, някакъв излезна, сега ще го бия. О, diamond. So diamonds in the... О, ага. На двата удара му убиха. Който убил. Един диамантен. Не знам. Доктор Хакер. Сега ще кажа. Ако си Лец Бауър. Някакъв диамантен. Сега ти меча сигурно. Репата е фул, какво очакваш? Какъв то Гошко е? Стив глави е, какво се прави? О, как се мисля, че това е някакъв. Дай перото, бе, дай го, бе, абе, дай ми го, бе. Бе, аз го искам, бе. Яла, бе, яла. Сега ще убия, Яла. Яла, де. Айде, де. Може да си с по-добри брони. Усей го на едно сърце, човек. Не бак. Нямам така команда бак. Ей, как умрях. Кит. Опа. Старт. Знае си, че пак ще ми даде такива кожени броники. Шайт кит старт. Отида, съм се го използвал. О, мага, диамантен бяга от Тайран. Чуйте, бе. Бе. Бягай. Ще ни убие. Стига си се оплакала. Да поработим за дукато. Изправяме се. Давай. Не можах. Остава на тази. Това джъмп. Е този единствения. Умре. Хорите ни се зачим. Хайде, не изпускайте ритъм. Бегай, бе. Е ти, бе. Нещо, нали, бе? Бегай, бе. То баща не мога да го бия, бе. Бягай! Умрях. Добре, това е някакво тъпо. Ти ще се обаждаш, бе? Същия. Ще го изпратя на момичета. Я. Ей, топа китстарт поне зарежда на 58 минути. Или 59, или 1 час, не знам. Какво си направила? Разбила ли си? Спасателя да си направи капандура. Майко била каква пеля? Омага. Как ще направя аз това? Аз съм артистка, аз създавам, не разрушавам. Ще викаш хора, къщата не е твоя. Не стига, че се старая. Неприятностите. Защо ме мразите толкова? Като смак една и си се събудила с надут корем. Извинявай, но ти си плотна една чиста и искрена любов. Я стига, даже не знаеш кой е баща ми. Знам, когато каже името му, Испания ще се разтърси. Мамо, цял живот си марсувала и това е. Никога не съм мърсувала. Аз съм имала възможности. Барон Тисен ме е свалял, нас се направих на трудна и тита, която е... Да, бе, да, кой ще даде на тебе 64 даймонд за full end chestplate? И нямаше да имаме и такава Аз знаеш каква оферта съм виждал. Каква? Две легендарки за фулсет. Верно ли? Енчан. Да. Много готино. Знам. Филмът с Кантиклас ми беше... Аз имах една, ама имах. Завладее Америките. Взял си я и си умрял. Не, Тайната Коанан. имах и две стренкт. Изядох легендарката, после изпих едната стренкт, свърши ми я и после и другата. И ги изцепих всички. Имах доста брони, там ги почти тия брони. Даже ми беше напълнен инвентар и за повече място в Ender Chest нямах и така ги раздавах броните, защото нямах друго. Спомни ми на мене, мая се беше вече. Той ме позна, имам дълг към феновете си. Добре, че не мърсуваш. И Какво искаш? Да изгния тук, затворен на тази клетка от гипсокартон, да гледам как вагината ми съкне. Тим номер 5, последна борба. Умреме. Опит за борба, да? Да. Ако умреме. И така. Усетих някои неща. Теория за големия взрив по BTV Comedy.
и ще свършим